Софийската опера и балет изненадаха предпразнично децата от основно училище Емилиан Станев в град Велико Търново. Сега като прочитам този анонс, се сещам, че като студент в това същото училище имах практика като преподавател. За първи път в Велико Търново и най-малките имах възможност да се докоснат до оперното изкуство. Изцяло адаптирана за деца бе представена операта на Моцарт "Вълшебната флейта". Нека да видим репортажа на Зорница Илиева. Над 200 деца на възраст между 5 и 10 години напълниха салона на средно общообразователно училище Емилиан Станев във Велико Търново. Красивите декори и таланта на артистите плениха мълчуганите. Децата си избраха любим герой и дори си извадиха пулка, като във всяка приказка. Най-много ми хареса кралицата, защото тя е най-красива и много хубаво пее. На мен ми хареса принцесата, защото се бори да се съберат заедно с принца. И като порасна искам да стана оперен певец. Аз разбрах от пиесата днес, че любовта е много силна. На мен ми хареса най-много Папагено, защото аз много обичам природата, а и този артист много хубаво пее. Не по-малко от децата се вълнуваха и самите актьори. Предизвикателството да играеш пред деца е голяма отговорност за солистите на Софийската опера и балет. Солистите останаха възхитени от ентусиазма на мълчуганите. Това е и тяхната надежда, че така оставят трайна следа в детското съзнание, която ще зароди от тях любовта към оперното изкуство. Най-трудно се играе пред деца, защото са най-точната, най-истинска публика. При тях не можеш да ги излъжеш. Децата разбират всичко много по-отговорно и по-трудно. И по-голямо удоволствие, разбира се, са децата. Мисията ни е да отворим широко вратите на операта за тези деца, за подрастващо поколение, да ги възпитаме чрез силата на музиката и словото. Лично за мен е голямо удоволствие да играя пред деца, защото виждам техните реакции, има някакво взаимодействие. А по реакциите на децата веднага се усеща харесва ли им, не им харесва. Детските спектакли на Софийската опера и балет ще продължават да изненадват и други деца в България.